Ето, гледайте. Изчакайте. Нова година, нова. Излезе. Добре, хора, айде сега ще ги пиме. И после ще ви кажем какъв е вкуса. Да, чао. Малко ще насапнем тук. Ето ги, направихме ги. Много са вкусни. Моето му давам 10 от 10, дори 11 от 10. Моето 9, защото пак ми харесва, но можеше и повече да харесва. Може да опитам да е малко напред. Да. Не, дай, може ли? Да. 1, 2, 3. Гледна. Което е по-вкусно. Добре. Съдърче. И така, чао хора. Чао. Много ви обичам и джън. Така хора, може да снимам с моята приятелка в Добрич.